Вашето мнение за този двубой и като че ли нощите късмет на Черно море и за финал за купата бяхте тук и пак победиха? То с късмета лесно. Аз мисля, че Черно море повече искаха победата. Имаха повече футболни аргументи в този матч. Знаете, Лудогорец е много силен отбор. Виждате, че селекцията им е постоянно отворена, обновява се, но днес Черно море търсиха повече победата, искаха повече победата и затова смятам, че заслужено спечелиха този двубой. Много тежко време беше за игра. Видяхте, че второто полувреме и двата отбора физически, според мен, леко отпаднаха, но се получи един добър матч. Вие, вашето мнение за това, че нямаше толкова хора тук днес, финал все пак за суперкупата, обидно малко публика, поне според мен. И то конкретно от Варна, да допълня. На мен ми се струваше, че би трябвало варненци да подкрепят повече отбора, се още повече, че в тази кампания Черно море се представи много добре, изнесоха много силен матч с Левски на финал. Аз мисля, че добре почнаха и първенството, независимо от матча, на който се намират, би трябвало да има по-голяма подкрепа, разбира се, но нищо не мога да документирам повече по въпроса. Според мен тези матчове трябва, имат смисъл, суперкупата е едно престижно отличие, би трябвало да е посетена повече, организацията е отлична, стадион е прекрасен, имаше всички условия за един добър матч. Мисля, че се получи матч, който се заслужаваше да се гледа на живо, не само по телевизиите. Като казахте стадион, кога във Варна ще има добър стадион? Не мога да кажа. Аз мога да коментирам, да коментирам факта, че в момента правим анализи на стадионите в цялата страна. Ще се опитаме да намерим средства, да помогнем първо на отборите от А-група, да си оправят терените, осветление там, където има нужда. Нали, първо там трябва да се опитаме да концентрираме усилия на съществуващите терени. За Варненския стадион не мога да коментирам. Той е казус, който знаете, но общината би трябвало да го приключи. Мисля, че там започна строителството вече. Това е нелег проект в България. Да трябва да отчетем факта, че през последните 25 години няма построен нов стадион, така че би трябвало да, според мен, да сме малко по-търпеливи. Мисля, че скоро ще има не само във Варна, но и в други градове нови стадиони, нови трибуни, нови терени. Имаме нужда от повече инвестиции в спортната инфраструктура, верно е. Амбицирали ви за построяването на нов стадион? Един такъв пример с нощи добили си беше в финала за Суперкупата на Европа. Видяхте какъв матч стана. До година той ще бъде в Скопие. Подобни инициативи амбицират ли вас лично? Съгласен съм, но трябва ние реално да видим къде се намираме. Ние имаме проблем с терените в А-група. Имаме проблем с липсата на физкултурни училища в физкултурни салони в доста училища. Така че първо тази база трябва да оправим. Виждате, направихме всичко възможно. Националния стадион Васил Левски каня ви на 2 септември. Би трябвало да го видите съвсем обновен с новото тревно покритие, с новата поливна система, с новото табло. Въпросът е да има повече мачове там. Нали, за 3 мача годишно инвестиция от 100 милиона не мисля, че е оправдана. Би трябвало да се свършиме работата с инвестиция в терените, където се готвят младите футболисти, където се готвят всички български спортисти и физкултурните салони първо. И чак тогава може да погледнем към по-големи държавни инвестиции за нов стадион и така нататък. Говорим за терените в А-група, за националния стадион, но един отбор от традиционните отбори в България, Локомотив София, днес, доколкото разбрахме, ще бъде на практика закрит. Новите собственици са казали, че освобождават играчи и тренерско ръководство и отбора няма да съществува. Вашето мнение по въпроса? Винаги е жалко, когато един такъв отбор преустанови участието си. Също се случи с Спартак Варна. Постоянно се случва с много отбори, с много големи традиции и това е от години. Но виждаме, че намират сили, възстановяват се. Виждате Дунав, Русе, Спартак, Плевен бяха изчезнали от професионалния футбол. Сега се върнаха с нови сили. Да се надяваме, че се намери инвеститори за Локомотив София, така че този отбор да намери полагаемото място в висшия ешелон отново.